Здравейте! Искам да ви запозная с един двустаен апартамент за продажба, но нека първо малко да ви запозная с сградата. Апартамент се намира на третия етаж, но какво е по-различното от тази сграда от другите? Сградата се води пасивна, енергоспестяваща, клас А+. Има сертификат за енергийна ефективност 37 кВт на 1 квадратен метър разход на година. Допълнително мога да кажа също за сградата, че е проект чрез архитекта Пламен Братков. Сградата е изградена с двойна печена фасада, като едната страна е изцяло облечена в червен канадски кедър, ренърс дограма, двоен стъклен пакет, IGC пакет. От другата страна също имаме допълнителна лицовка на сибирски бор. И нека все пак малко да ви покажа от сградата, която с нас. Днес в което на сградата, както може да забележите, изцяло изградена от естествени материали, камък, варова базилка, имаме висок клас на асансьор, достъп до самата сграда се осъществява чрез 24-часова видеонаблюдение от фирма, която е към СОТ. Заповядайте да ви покажа там част. Сега да ви покажем и напълно завършения апартамент. Имаме външна врата тире, пълно пространство на 3 квадратни. Имаме следната дясна баня с туалетна, много ниски бокс, пълно вляво. Но нека да започнем с банята. Тя е напълно завършена с висок клас материали, специално проектиран покачен таван и градени уреди. А сега от един по-различен ъгъл искам да ви покажа вниманието към детайла, който е направен в тази баня. Имаме градени летосветлини, градени смесители, имаме градено огледало и италиански гринтогрес. Заповядайте сега към спалнята. Вече се намираме в спалнята. Както виждате, тя е просторна, 20 квадрата, с страхотно гледка към планината, френски прозорци, естествен прислоен испански паркет. И накрая вече се намираме в двор, който е с част за кухненски бокс. Той е почти 50 квадрата. Също забелязвате, че е завършен с прислоен испански паркет. Естествен сибирски бор с стените. Имаме доста градени редни сърдения и в колоните. Те естествено могат да бъдат контролирани, но това, което прави действително различен този апартамент, освен прекрасната гледка, която се вижда, е, че сградата е изграждана с активиран бетон, което означава, че специална система може да охлажда тавана или да бъде затоплен. Съответно, самата площ е термоизолирана с 25 см топлоизолация, градени конвектори и към всеки един апартамент има самата система на термопомпа. Това, което забравих да ви спомена, апартамент е 106 квадрата, от които самия сутерен е наречено на З е 5 квадрата, чиста площ на апартамента е 85 квадрата, а с общи части е 101,5. И накрая е интерес, ако желаете да се свържете с нея,